Мостът Нова Европа. Абе, какво е? Това е Европа, бе. Вие нямате е от Европа. Това България и Румъния е страшно нещо. Мнението на Горан не се дължи на обтегнатите отношения между България и Северна Македония, а на факта, че от два дни не е мръднал и сантиметър към граничния пункт. Не спазваме и времето за доставка, не спазваме и графика от картите и после ни спира полицията и казва защо не работят карти, защо не спазвате времето, не правите паузи. Е, как да стане? Опасно ли е? Как да не е опасно да се остава? Преди няколко месеца ми източиха горивото от тира. През 2021 година тогавашното правителство опита да реши проблема заради ескалиращото напрежение в бранша и ежедневните протести. Ще създадем работна група между двете министерства, която работна група ще включва експерти от различните служби, отговарящи за различните видове контрол. Две години по-късно от българо-румънската група няма и следа, а трафикът през Дунав мост 2 се е увеличил с 20%. Когато има подобни етапи, които са ежедневни, този път, разстоянието от тук до оператора се превръща в двупосочно движение. Така, два тира тук е невъзможно да се разминат. Както виждате, точно там в средата стана и страхотна двупосочна тапа, от която няма излизане. Официалната версия за задръстванията са щателните проверки от румънска страна. Сигурно няма да ми стигне 15 часове работен ден днеска. Качват се по кабини, отваряни, затваряни, сандъци и се забавя там положението вече. НАП, мостови, пъти, такси. И като виждате дали улеснено нещо. Дали зелени коридори, червени, какви да ги сложат, няма. Според експерти, тапите ще изчезнат едва когато приемат страната ни в Шенген. А до тогава транспортния бранш ще търпи сериозни загуби заради закъснели доставки.